Здравейте, вие сте в канала Магаревката няма да оставим. Днешното видео ще бъде много кратко, но за сметка на това мисля, че е много полезно. Ще поговорим малко повече за гаранциите. Ще започна с един пример. Предполагам, че на всеки един, който си е купувал обувки, му се е случило, когато получава новата стока, да му кажат отсреща честито и да му кажат, имате гаранция един месец. Който, ако има някакъв проблем с тези обувки, той може да ги върне, да ги замени, да му върнат парите. Само че, ако случайно прочетеш Закон за защита на потребителя, се оказва, че законовата гаранция за абсолютно всеки един продукт, който е чисто нов, е 2 години. Независимо при покупката какво ще ти каже търговеца, дали ще ти каже честито 1 месец ви е гаранцията или честито 3 месеца ви е гаранцията. Това може да се възприеме като търговска гаранция, която производителя дава в повече от 2 години, които на нас не се полагат по закон, а може и да се изтълкува като начин просто да не заблудят. Кое от двете аз не мога да кажа, но просто трябва да знаете, че за всеки един чисто нов закупен продукт в България, според Закон за защита на потребителя, нашата гаранция е 2 години. И съответно, ако си пазите касовата бележка и настъпят проблеми с продукта, който сте закупил, а в срок от тези 2 години, вие просто може да отидете с касовата бележка, да поискате замяна или да поискате връщане на парите, което за вас е по-предпочитания вариант. Търговската гаранция, за която пред малко споменахме, че може да казват, честито имате 1 месец гаранция или имате 3 месеца гаранция, тя може само да надгражда законовата гаранция. Трябва да знаем, че според законовата гаранция за чисто нов продукт, закупен в България, гаранцията е 2 години. Независимо при покупката кой какво казва, имайте на предвид, че обикновено търговеца или производителя, необикновено със сигурност, няма право да нарушава Закона за защита на потребителя, който ни гарантира 2 години гаранция за всяка една чисто нова стока. Както казах, ще бъда изключително кратка. Това исках да наблегна, че за всяка една стока гаранцията е 2 години и всъщност просто когато имаме някакъв проблем, трябва да си потърсим правата и ако пазим касовата бележка в срок от 2 години, спокойно можем да поискаме дори възстановяване на сумата, въпреки че сме използвали продукта. Ако това видео ви е харесало, моля споделете го. Ако много харесвате мен или канала, моля присъедините се. Ако имате някакви въпроси, коментари, забележки на magarevkata@gmail.com, може да го направите. Благодаря ви!